Не знам, Стояне, обаче мисля, че днеска е перфектният ден, в който да си говориме за говорене. И като цяло си говориме за разговора. днеска имах 8 часа срещи, нервен съм на смърт и съм готов за теб, разбираш. готов съм за теб. Колко обещаваш. Ето, едно добро начало на един добър разговор. ела, Един добър монолог ще стане. нали? виж, тук, ако ми позволиш, да не, с теб версии говорим от 2018, 2017, нещо такова. Mm -hmm. Тоест, по една или друга форма, дали ще е в подкаст и видеа или първоначално го правихме през също и през събитие по-често. С тебе сме си говорили доста. Mm -hmm. и, и сме доста несъгласни за доста неща. А, може би през времето, нали, някакси имаме някакви сближени точки по карисерията ми, но нали, В крайна сметка, ние идваме от различни места. Нали, мисло, аз идвам от по-различен тип а, и бекграунд и нали? за мен е, и а, просто моят мироглед минава през някакъв по-голям, не знам, може би натурализъм по начин, по който аз го разбирам, докато ти минаваш през някакви други неща. А, и то това винаги изкачва в серия различни разговори. Mm -hmm. В някои разговори не се намираме още на, на, на основата, на, на, на някакви базови дефиниции. Ти даже не си съгласен с това да използваме дефиниции даже на някои места, като някаква mm -hmm. такава провокация или съответно като нещо, което мислиш, че е важно за дадения разговор, за да не, за да не се рамкираме. И все пак ние ги водим тези разговори по една или друга форма, някак си не знам. Не знам дали е въпреки или е все пак като ефект даденото нещо, но вече сме провели някакви над 100 и нещо разговора, със сигурност. 140. Отиват. Да. Баяса. Мисля, бих казал, че с теб съм си говорил и Това повече... са формалните, иначе колко разговори отделно си говорим. Да. Още по-лошо. Да. Мисля, с теб технически погледнато съм си говорил повече отколкото с почти всичките ми останали познати. Просто защото това е много конкретен, защото е плътен mm. разговор. Mm. С някои хора не можеш да размениш няколко лафа, може да си пишеш и така нататък, с колеги no. можеш да работиш, но такова съдържателно по теми, по... В общия случай по над час по конкретни теми. С много малко хора съм водил толкова много разговори. Той е въже, да. Да, и съответно, нали, с много малко хора съм имал опцията, съм толкова несъгласен с толкова много неща. Нали? Но, но нека си, все пак, нали, стигаме до някакъв баланс. Обаче виждаш, че... Тук ти ще кажеш дали съгласен, де, но а, на серия места просто не се намираме. Е, било то по като, като естество, като тема, било то като подход. Непрямо, нали? може в някои разговори може да не сме съгласни за а, за някаква конкретна концепция други може просто един е да, да не може да участва в разговор аз това съм ти го казал, че понякога като си говорим по някаква тема нямам опция да вляза в темата или защото аз не я разбирам по този начин или защото а, нали, не, самия разговор не го позволява ти имаш нещо подготвено, ти имаш нещо а, предвид като посока и като рамка, където Нали, мога да стои да пляскам в добрия случай. То е интересно, но аз нямам добавена стоеност в това нещо. Та, hmm. Мисля, че това горе е постава нали, рамката за нашия разговор, да тръгваме първо от основното, начинът, да. по който ние провеждаме okay. разговори. Ти как го виждаш? Да, ти веднага хвана, така да се каже, бика за рогата. Uh, и действително, различни формати има, през които може да се случи един разговор. Само, mm -hmm. че разговор е най-общо понятие. И това, което казва ни нали, в случая, в който нямаш какво да допренесеш, нали, те се прешват от... Uh диалог в интервю. Това са две mm. съвсем различни неща, yeah. грубо казано. Okay. Или лекция. <сък> Или лекция, когато даже няма и вторина. Има публика, там има аудитория. Пак е комуникация, разбира се. Mm. Даже не е разговор. Лекцията не е разговор. Mm. И, и за може би <съкък> колкото и да... Така, нямам нищо напротив, нямам нищо против дефиниция, По-скоро ми е хубаво те да са в множествено число. Тоест да не една, ами да са много и да, mm. да се получи една критика на понятието. Тоест .е. да се търси разнообразието в неговото съдържание, не да се затвори в рамките на една единствена дефиниция и на определение. Ето това е. Нали? и от тази ня точка няма как да не минем през те няколко думички и след това да се върнем, може би, към нашите проблеми, на нашите разговори, които, нали, хич не са малко. Разбира. Се. сме на семейна терапия. Да. Само, че го няма терапевта. Бе. Аз съм си подготвил тук, обаче, някои неща. и разбира се, няма да ти кажа колко се изненадах, когато намерих Невероятно прости, много добре подредени дефиниции, или по-скоро представяния на тези понятия, къде, забелиш в учебника по философия за 9-ти клас. Mm. Нали, сега Не, няма конкретно се да, го... да. да. Тоест, Това е много важно, нали, как водим диалог. Според мен, това е едно от най-големите да. е най проблеми на нашето съвременно. Що? И то е решен. Тоест, нещо е направено в нашата образователна система в класа 9 по предмета философия. Децата, учениците да разберат какво имаме предвид mm. нали, под разговор, диалог. Примерно разликата между дебат и дискусия. Нещо, което според мен много малко хора mm. ясно правят като разлика. Между дебат и дискусия, които са форми на диалог. А диалогът е нещо различно от разговора. Виж. Mm. И това нещо е написано толкова елементарно, толкова добре, бих казал така, mm. че направо се изумих. Нали, как е възможно това нещо да въпреки това да остава нали, неясно за една огромна част от хората, които не са ученици, като мене, нали, смисъл. да не да. И разбира се, взех дефинициите от, както аз го наричам, учаси. Знаете, нали, нали, да, учаси. Но там също е много добре направя няколко клипа има за това нещо. И реших да го изгледам, често казвам, да да ни нещо, мога да науча от това нещо. И наистина бих казал, че а, а, бих го казал много по-сложно. А там е казал много по-просто, това ще тръгна от това. След това ще отидем при... Бубер, който говори по един много по-различен начин за отношението аз ти, аз той и така нататък. Mm. Но ето какво казва <към> така, работната дефиниция за разговор. Това е всекидневен начин да получиш информация, да споделиш чувства, та и впечатленията си. Това е обмяна на чувства, мисли и разбирания. Както казва Матю Липман, това е един философ за деца. Между другото, много, според мен много ясно казва. Разговор е обмен на чувства, мисли и разбирания. Всекидневен начин да получаваш информация, да споделяш чувства и впечатление. Диалога обаче какво е? Диалога вече не е просто обмен, не е нещо всеки дневно. И затова ти много правилно каза, аз не съм водил такива разговори, защото това вече не са разговори. Mm. Това, което правим ние е нещо много повече. Разговори, small talks, нали, малки mm. приказки, mm. които непрекъснато водиш всъщност и си водя много повече, много повече хора. Но, mm. но, нашия формат, такъв какъвто го правим, диалога, наистина, и аз самия. Къде може да водиш един час mm, разговор? Е да. Това не е възможно. Нали? Просто в нашия свят, където всичко е нали, с скорост от няколко минути. А, та, диалога се дефинира последния следния начин, нали? което е нещо съвсем различно, пак казвам от разговора. Съвместно рационално изследване между събеседници по определена тема с цел общо разбиране и постигане на познание по темата. Тоест имаме съвместно търсене, проучване и изследване. Пак Мато Липман. Виждаш, че тук вече проектът е много по-сериозен. Mm. Залога е много по-голям. Нали? Това не е нещо всеки дневно. Няма как да го правим между другото. Това не е обмяна просто, а е съвместно усилие. Нали? И не случайно диалога, и по-скоро философския диалог е специфичен метод. Не ще говорим за Сократ, и за маевтиката, и изобщо за какво представлява диалог в философията. Нали? Mm. И, и той се дефинира като метода, чрез който група от хора издигат тези, обсъждат ги и проверяват аргументите си. Като диалог, забележи, не означава, че са двама. Това диалогос не означава, че са два гласа, а е посредством езика. Mm. директния превод. Тоест нали, не става въпрос за двама човека. Нали, ние можем да водим диалог и 50 човека. Тук малко по-трудно ще стане също. Най-вероятно, е но двама, трима, четири, пет mm. също могат mm. да водят диалог. Това не е триалог или тетралог и прочее. Така че диалогът нали, е метод, чрез който група от хора издигат тези, обсъждат ги и проверяват аргументи. Има едно съвместно участие в това общо усилие. И последните две разграничения, които ще направя преди да спра е монолог, защото нали? в момента не се нали? <laughs> но все пак карвам mm. неща, които ще не са важни. Е, за мен е изключително важно, защото аз участвам в много такива обществени а, разговори, да ги нарича с най-обща дума, в които виждам как тази разлика изчезва, а в медиите е почти невъзможно да видиш дискусия. Там виждаш непрекъснато дебат. Нали? просто mm. всяка хубава дискусия се упоручава до дебат. Каква е разликата? Дебата, аз го наричам състезателен диалог, нали? е начин на диалог, той е диалог на разговор, на взаимодействие, в който участниците защитават две противоположни тези, като в края има едно жури, нали? което трябва да каже кой е от двата. И от победител. Един, така е победил. Да, е бил по убедителен и е защитил своя. е единоборство. Да. И това е съдебен процес. Реално да. и там е така. Съдът ти казва, ето това е. Който победи. Това е дебат. Там има два, които се състезават, две тези, които се състезават. Ние някой път влизаме в, такъв, mm -hmm. в такъв, такава форма на диалог. Но много по-често, всъщност влизаме в дискусия. А дискусията е кооперативен диалог, го наричам. Аз не, така съвсем работно, а дефиницията вече, която е отново от учебника, е вид диалог, в който група хора разговарят, за да стигнат заедно до отговор на философски въпрос. Тоест тук имаме мнение, основания, съгласие. Това е процеса, който мнението дава своето основание и се постига, съгласие. Не, като има специален ред. И при дебата, и при дискусията има ред. Но дискусията имаме вече една кооперативно Съвме. Ние търсим. Никой не идва с пълна чаша вода и отказва да... Mm -hmm. Да я пипа някой. Нали? Има взаимодействие, което двамата решаваме, че нали, всъщност ние не знаем каква е истината и трябва да я споделим, така да се каже, като процеси усилия. Yeah, Различно е намерение. Много по-различно. И сега познай какво виждаме ние по всички а, канали, телевизионни, mm -hmm. нали? когато стане въпрос за някаква изключително важна тема или някакъв проблем, който ние трябва да решим. Веднага се организират дебати. Нещата нали? нали? винаги са черно-бели. Първо, mm -hmm. което е изключително голям проблем на дебата, дебата е. А, метод или по-скоро инструмент за обучение, той има педагогически смисъл, според мен. Основно. Mm. Там да се научиш, наистина, да си добър в тези, но не и да се вживиш твърде много в дебата. Не всеки разговор е дебат. Не, винаги трябва да победиш. Да, напълно съм съгласен. Мисъл, като, като бях в училище и в университета, бях в клуб по дебати. И, Гордо, първото нещо, след тук нали, най-вероятно не съм единственият, който е бил по дебати, серия хора са участвали mm -hmm. в такива неща, но на нас, както в училище, така и в университета, първото нещо, което ни казват, е тук не е важно а, какво е съдържанието, което казваш. Няма никакво значение дали тезата ти е вярна. Мисля, това е изцяло друго начинание. Те оттам ти го обясняват okay. и се опитват да те научат, че тук целта е да победиш. Мисълто няма. Може да говориш за Холокоста. Трябва да защитиш Холокоста, че. Абвокатски. Да, ти си човека, който трябва да подготви по такъв начин езиковите си средства, по така начин да си конструираш аргумента, така че да спечелиш. Mm -hmm. И съответно, ти тая мога да направиш и от двете страни. И, и то това е а, спецификата на дебата. И принципно, нали, като. Ам... Като го осмислиш по този начин, нали, то е доста функционално умение, нали, то е супер полезно. Умение, да. да. Но, Индивидуално. Но но... Социално е доста... Ами, напълно съм съгласен. Нали, това, ако целта и намерението ти е да постигаш нещо с някакъв набор от хора, нали, да, да прогресираш някаква тема напред, защото то не винаги в рамките на един разговор ще стигнеш до фундаменталната истина на нещата завинаги, нали, то може да имате, нали, може да имате някакво сплотяване на... На, на мнението си в някаква посока, в смисъл в някакво uh -huh. приближение. Нали? То може да не се случи uh -huh. от един, два или десет или сто пъти. Нали? А по-скоро нали, там начинанието е да, да, да дойдете на една и съща вълна гора-долу за някаква тема. То може никога да не сте на, на също, но да сте uh -huh. се приближили. И тук подозирам, че ти нататък си имаше разграничение на другите, но искам само да вметна нещо, което пък а, подозирам, че също ще ги разграничи по една или друга Форма е, че ам, когато имаш нали, намерението, че искаш да стигнеш до това нещо, а това намерение трябва също да е обезпечено от подхода ти като. Абе, дали казваш истината, бе. Загаш, мисля, дали, дали ти влизаш в този разговор с, ам, грубо казано, добри намерения също. Защото нали, на база на това нещо, аз мога да си говоря с тебе. Аз абсолютно може да не мисля нещата, които, които ти казвам, нали? И съответно да ти говоря абсолютни глупости, обаче просто да знам, че тези глупости са полезни за този разговор. И примерно дебата е а, много конкретен. Да. И да, дебата мога да ползваш всекакви неща, които са видоизменени да. или, или пропуснати и проче, докато приемам в дискусията мисля, че това просто а, я видоизменя, не, правя нещо друго. Точно така. Значи дебата наистина... А... Но той устрастява, озлобява така. Той противопоставя, той е антагонистичен mm. и съответно, той динамизира разговора. т.е. той е много добър мотор на опрени места, наистина, включително през тази фигура mm. на адвокат на дявола, която много път сме играли с тебе. Mm. Това, аз, ту, ти, те нататък, човек може да останеш пише, бе то сега в кой, какво точно иска да ми каже. Преди малко каза, едно после друго. Не, това е идеята на, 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 на този подход, нали? Да, да влизаш в една друга. Да. Да. И всъщност, реално това е инструмент именно да динамизираш да влезеш по-голяма да дълбочина. Тоест дебата изобщо не е нещо лошо. Но трябва да знаем какъв ефект е ефекта от него. Нали, първото, което той прави е да опрости целият проблем, нали, да го направи черно и бяло, против, mm. за и така нататък, което е много голям проблем за етиката. Mm. Честно казано, за правото е супер, нали, за това в съда няма как и двете всички да се правят, mm. но в а, етиката това е голям проблем. Нали, реално това е упростяване. Второ, нали, освен този бинаризъм, който вкарва дебата, е второ това, това противопоставяне. Значи, ние почваме в един момент не просто онзи да е друг в. Моя разговор, а не ти, както казва Бубер, той е друг вече, но не е някакъв, а, а, с който аз взаимодействам, а някой, с който се боря. Mm -hmm. И това у, у, унищожава най-много, най-лесно най казвам, мнозинствата. Онова мнозинство, което е необходимо за да съществуването на общност. Защото а, дебата не може да създаде общности. Mm -hmm. нали, той може да създаде разделения. да, разделения и дали всички се наредят от ляво, от дясно. Тук на опашката за против, тук за mm -hmm. за. И нали, човек нали, вътре може да осъздаде ехо камери в някакъв степен да си повтаря едно и, и също и вече оттам тайт да много барнеш, защото реално той си върви тук в... и знае къде му е позицията. По-подредене -по е тебата. Нали? един път като знаеш, че си от Левски, си от Левски, точка. Пък какво mm -hmm. става? сега пада ли къде? Били няма никакво значение. Аз съм от Левски, за. Нали, цял живот това повтаря. тоест, нали, .е. упростява, а, а, създава противоборство, а, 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 у, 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 у лишава общността от, от, от неговата, как да кажа, онази основа, която създава възможност за демократичност, нали, т.е. мнозинствата, нали, <gging> когато разцепиш. Най-лесно е да разцепиш нали, как може демокрацията да не работи. Ами да разцепиш 50 да и 50 не. Е, демокрацията е невъзможно. Ние го виждаме, че това се случва навсякъде. Mm. Mm. Нали, изборите за президент са 51 на 49, нали, някъде. то нали, очевидно се вижда нали, как търсим, а точно 50. В един момент сигурно ще стане и 50 на 50, ще имаме такива резултати. И тогава реално ние нямаме мнозинство. Нали, ние трябва да има един процес с решаване, един човек, който да има <laughs> някакъв супер глас. Нали. Ето това е дебат. Нали. Да. Нали, когато, особено като имаш две партии пък. И затова, mm. според мен, американския модел, макар и е да работи уж успешно, докато Абе, дискусията. С, а... според мен, пак ще кажа, за, може би за да. пореден подкаст, но за мен е важно. Штатите, според мен, не са държава. това нещо няма как да, да изглежда като държава. Просто това е някакъв абсурд към момента. като, като човек, който е беше пак в началото на годината, това нещо е пократително. Не, просто всичко. всичко... Всичко се усеща по начин, по който не е окей. Okay. Нали? Политическата част, която ние виждаме и в момента, това е абсолютна странична тангента на която време. На ежедневно и въпрос нещата са им странни. Разлиж. Мисля начинът по който е взаимодействал капитализма при тях, нещо, което принцип, аз съм пропонент на капитализма. Нали? И, и то тип строи в на е всичко, което имаме до момента. Нали, при тях е просто щупено. В смисъл, отиваш и можеш да видиш в продължение на половин километър палаткови лагери по улицата. Мисля, просто пълно с бездомни. Потести? А, бездомни? Бездомни, просто отиваш в Лос Анджелис, отиваш там от булевард или проче някакви персечки. и буквално има палаткови лагери. В смисъл, те хората не са си живеят бижемци. там. Да. Не, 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 те просто са хора, които нямат дом и те си живеят. И, и това някакси не е. Нормално. Нали, мисля, примерно тук, ние с теб сме си говорили за бездомни преди, а, нали, но аз хората, които са бездомни на Славейков, ги познавам. Защото те до голяма степен тия не, хора са не, там е. от години. И, нали, даже един, има, имаше един чич, който а, беше много близко до... Стоеше до Хепи по-често и така нататък. С него сме си говорили някакво количество и нали, някакси са... Нали, имат лице, имат име, не, различно. Докато там отиваш и то е формирано гето, което е някакси... Хем гето обаче, иначе си има нормални сгради наоколо а просто хората заобикалят тази част. В нали? смисъл, просто игнорират, че съществува това нещо. Както и да е. Съвсем странично нещо е. Според мен там нещо има много странно щупено, което много бих искал да не го репликираме. Да, е. да го затворим като да, разговор. Да. Да. Еми да, всъщност за мен това да, нещо, което ме притеснява е, че загубихме усета към дискусии. Нали, защото дискусиите са по-скучни. Нали, те, чисто от журналистическа гледна точка, нали, ако искам да продължа тая, тези, която mm -hmm. тръгнах да, да, ти казвам, е, че нали, реално не генерират, така да плътно време за реклами. Нали, хората да седят, да чакат да видим сега кой ще победи. Нали, всичко е, виждаш всякакви храни, ергени, Всякакви хора ставят в състезата, в условията на състезание, нали? което е, между mm. другото, доста ефективно на много места. Капитализма използва това, разбира се, и пазара е едно непрекъснато състезание. Конкуренция, не случайно. Има много закони за защита на тази конкуренция. И отблъскване на нелоялна не, не конкуренция. Но, но тази състезателност унищожи усета ни към дискусия. Тоест, усета mm. ни към това ние да седнем да говорим, без да имаме предварително очертани цели, и без да имаме предварителен проект на истината, до която трябва да стигнем, mm -hmm. за или против. Да ни кажем, това е положението. Аз влизам и трябва да го. Като войник, mm -hmm. аз съм призован, да нали на служба военна да защита тази теза, която ми е дадена. Mm. И трябва, ако трябва, живот си ще дам, Нали? нали? И, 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 това нещо устрастява всички разговори и дискусията става невъзможна. Нали? Дискусия, в която ние можем да противоречим сами на себе си, можем да, да си променяме позицията, може да не знаем кое е вярно, може истината да се роди така, между другото, или изобщо да не се роди. Те дискусиите, както казахме, са безкрайни. Между другото, преди да почнем разговора, ти беше казал, че някои разговори са не разговори, диалози са безкрайни. Всъщност, това е много характерно според мен за дискусии. Те нямат край. Нали? Защото ние нямаме цел mm -hmm. в тях, такава крайна цел, която трябва да постигнем. Докато в дебата е ясно, трябва да победи един и процедурата така трябва да е структурирана, че в един момент някой да дигне флагчето на червените или на сините или там mm -hmm. белите или на черните. Просто трябва да свърши. Иначе не може. Някой трябва отрас, така да се каже, да отсече и да каже тия. Да гласуваме или какво ще правим. Нещо Та, трябва да направим да да. и да, да спрем. Това нещо трябва. Докато дискусията не е така, дискусията... На, тя е безкрайно усилие, в което ние непрекъснато плуваме в една несигурност относно това, какво правим точно. И борави по друг начин с времето, което според мен да. нали го загатна в това, което казано. Именно защото тя не е по същия начин плътна като един дебат, нали, където има стрелбища. Нали, в смисъл даже може да има и лични атаки. Нали. ако говорим за медии, нали, със сигурност, а, че е, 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 е. не се говори само за темата и също мога да кажа, сега ти ще ми А говориш... Адхомина. Да. Смисъл, да, ти ли ще ми кажеш конкретно за, а, за здравеопазване? Нали. вижте, то, ти изглеждаш болен, нали, виж целия си сиф, нали. нищо не приличаш. Нали. то, това е нещо, което е интересно. не нали. стоят хората, му от пуканки име е любопитно. А, Дискусията обаче понякога може да не е плътна от към съдържание. В смисъл, тя може да е, защото не, ти не излизаш с... Няма, ето тук, примерно, както Стоян си извадил някакви неща, които да, иска да е. цитира и проче, но ние нямаме сценарий, по който да действаме. И това според мен е плюса на дискусията, защото нали, ти не минаваш без нещо, което да са много фиксирани точки. примерно 10-минутно видео, което е нали, продуцирано и катализирано, така че да е супер плътно и ти да слушаш и нали, точка след точка, след точка, и съответно ти държи плътно вниманието. Дискусията не е по този mm. начин. Тя нали може да се разсееме, мога да кажем Руска, някакви разсея, глупости, бе е, това сега е разсеях се преди малко, казах нещо, което просто ми хрумна на база на някаква mm. моя опитност и така нататък, да, Та, това, е, това е, според мен е чара на дискусията и тя помага някакси да, да влеземе в някакво по-нормално време. Нали, не, не, да оптимизираш времето си. Например, аз слушам подкасти, които са само 10 минути и съответно искам най-плътната mm. информация вътре нали, да се пръсне. Нещо повече. Аз слушам подкасти на 1,5. Нали, искам просто супер бързо да извлека максимум. И, примерно, да, ти примерно, можеш да слушаш текущия е епизод, който ни слушаш а, на 1,5. Не би казал, че ще излечеш кой знае колко допълнителна информация по този начин. Не, не, не съм сигурен, че оптимизираш добре времето си. Част от, от този разговор има стойност в контекста на да участваш в този разговор. Мисля, ти, ти, в неговото време. В неговото ако време, защото, а, не знам, тук отново изцяло субективно ще сподепям начин по който аз консумирам такова съдържание. Не мен ми е интересно, когато хора, които... Според мен съвпадат с а, а, някакъв мой подход или с някакви теми, нещо, което на мен са ми интересно, които влизат в такъв а, диалог. А, на мен ми е интересно да им подслушвам разговора. Аз не искам да ги слушам забързани, не, не искам да, да скипна само на темите, които са ми любопитни, не искам да извлека и да изтискам само това, което на ми интереса. Очевидно, ще има някакви пикове на интереса ми в, в даден епизод, когато слушам такива разговори, дали ще подкаст или някакво и, там видео и така нататък. Дали, аз искам да мога да, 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 присъствам на цялото това нещо. И на мен ми носи много повече mm. хидонистично удоволствие това даже. Че ти подслушваш подкаст. Абсолютно подслушвам, да. А от там идва подкаст, защото е подслушване. Пак, че не е подкаст. е, <laughs> това е много хубаво, да, да подслушваш. А, ами да, разбира се, смисъл, дискусията и този разговор, който е нали, в човешко време, нали, не е продукт, който трябва да, да се изстреля, не е куршум. Нали, не случайно в дебатите има време. Ти mm -hmm. Си участвал, знаеш. Имаш 5 минути или там 2 минути, първа, и, втора реплика, в възражение. Това да е плътно, да. Да, ти имаш време. Там и това да, да си мога... записваш какво ти адресират, нали, съответно, за да можеш да го. Да, бързо да реагираш. Да, да, защото ти че, нали, като на шах с часовника. Mm -hmm. Нали, Тоест, наистина, това напрежение на дебата, защото там има залог, нали, трябва mm -hmm. да да загубиш, докато при дискусията, ако е добра, всички ще спечелят един вид. Нали, то това е малко mm -hmm. нещо, което много характерно сега за психологията, нали, да, win-win ситуация, но всъщност всички водят дебати. Кажи ми сега, това не е ли сериозно противоречие на нашето съвременно общество? Да. Дали, искаме win-win, нали, всички да спечелят, обаче да ни водим дебат. Еми, как да стане тази работа? Нали, структурно разговора ни е така направен, че ние трябва да излъчим победител най-накрая. Всичките да. Всички ни предавания са така направени. Политиката ни е така направена. Дали, не може, трябва да има един, защото ако има 10 партии с по 15% или 10 няма, има по 10%. партии. Те не могат да се съберат просто. Защото м -м. Те, всички са в съотношение на дебат помежду си. Дали, всеки срещу всеки малко. Дали, защото трябва най-накрая да победи един. Което обрича на, на, на практика неуспех на, на тая идея за комунитарност. Смисъл на смисъл на това, че може да създадем някаква общност, която в един момент да каже, абе всички вярваме в ценността или какво си. Не! В името на другата гледна точка винаги трябва да има един опонент, който да участва в дебат с това множество, докато го разбие. Нали, го превърне в долу горе две еднакви групи от хора. Нали, това всъщност а, унищожава мнозинствата, които едно време са държали, нали, така се каже, държавите. Нали, това държат държавите. Нали, мнозинствата държат държавите. Нали, това съгласие, което се постига, не бих казал, че се е постигало в резултат на дискусия, в резултат на авторитетно налагане на упрени истини, по опрени канали, които не позволяват mm. ли, кой знае каква дивергенция, и нали, съответно, свобода на други източници на информация. Сега в момента ние имаме огромно. Това е разговор, който ще го отложим, разбира, по-големия разговор за това, какъв ни е проблема, че не можем да се разбираме днес с много голям а, процент от, от, от другите хора, които остават някакси неразбираеми от нас. Но, но така иначе нашето общество продължава да се невротизира, което означава да произвежда все повече. Дебати вместо дискусии. Mm. И когато нали, това се случва, нормално е а, в един момент дискусията просто да, да изчезне като инструмент. Аз, наистина, mm -hmm. много рядко. Много рядко, наистина много рядко участвам в дискусии. Обикновено има. Особено пък политически дискусии. Заръчем за речем за екологическите политики. Не, нали, такива mm -hmm. политики. Нали, какво правим с въглищата, да речем? Ле, ле, това не е възможно там да говорим дис, дискусионно. Нали, там веднага някой излиза и се радикализира. Е, ти ме обвинява част нали, на радикалните А Но наистина влиза така, кой ще ни вземе тук въглища? Или кой ще ни сменя по Същата работа. Винаги. Убиват ни. Да радикализирате. Да. Винаги. Ни, да. И, и, и в един момент, нали, всъщност, ние, ние забравяме. Е, а, нали, какво представлява тази форма на дискусия? Нали, аз мятам наистина, че много хора, а, аз самия, докато не, не седнах да, да систематизирам за днешния разговор това, често казвам, не бих могъл да кажа толкова ясно, както го прочетох буквално, разликата между дебат и дискусия. Нали, Щях да е на цели, със сигурност, но просто това ни обягва. А -а. И т.е. факта, че ние вече не правим тази разлика, нали, а очакваме една дискусия да се води като дебат. Mm -hmm. Показва, че има някакъв проблем нали, в е, диалога, mm -hmm. като метод. Защото софистите в Древна Гърция са тези, които са правили това, което правят нали, в момента хората, които като политици участват в дебати. Нали, те са точно такива. Те просто трябва... През формалните неща, които казват, начина по който гадат, тая лоша риторика да я нарека, да те убедят в нещо, за което някой им плаща, да речем. Mm, те mm, трябва да убедят. Mm. Те са точно като тези формални адвокати. Няма mm. значение е истината. Сократ е този, който, на нали, обратното, нали, на практика антигероя в света на софистите, който им казва, че всъщност това не е така. Ние трябва да изродим нали, истината, която обаче не я раждам аз, а казва човека, с който говоря, мевтиката, нали, акуширането на истината. Не случайно. Платон пише диалози hmm. нали, след него. Нали, това е начина по който той прави своята философия. Диалози, в които Сократ участва. Впоследствие нали, те стават вече Платонови, нали, на самия Платон Диалози, нали, където Сократ е по-скоро поставено лице. Но така или е, иначе цялата философия там е под формата на диалози. Mm -hmm. И в които нали, ти не отиваш да кажеш на човека, бе е, това е сега тарата. Ясно ти Ако не, шамари. Ако ти е, ай чао. Нали, всичко е наред. Но ако нали, не искаме по този начин да подхождаме, ние трябва първо да, да влезем в разговор. Да тръгнем от това, което е важно за другия, нали, което от него е правилно mm. и по някакъв начин да го компрометираме, да го променим нали, чрез ирония, чрез най-различни средства, които маетиката работи, нали, са описани от Сука, за да можем той самият човек да я разбере сам. Нали. Ние не знаем каква е истината. Mm. Всъщност Сократ, не би трябвало да знае. Ако самото начало на взаимодействието знае какво е истината, това вече е проблематично според мен. Mm. Нали, значи детето е родено вече. Нали, докато ако искаме да родим нещо, което все още е заченато, нали, то сигурно се заченато в ума на другия, а не в моя. Така че аз mm. нямам представа наистина каква е истината. За него. Макар че това също е едностранно, защото все пак истината не е и негова, той не е ражда. Ние заедно по някакъв начин е създаваме. Тук мисля, че това, което знаеш, че аз често пък обичам да си превеждам някои от нещата, които ти казваш по мой начин. Понякога нарочно ги видоизменям, нали, с цел да, да, те предсакам, нали. Защото <съпи> нали, <съпи> Не, то... А, Ще направиш. Това е в контекста на някаква провокация, нали. Да, да разбира нали Според мен провокация все пак е полезна, нали, да, Особено да. ако е с човек, с който се познаваш, нали, съответно, може да си позволиш някаква кратка ескалация, за да може да се, нали, за, за да се доведе до някаква крайност, така нататък. Защото през крайности Полезно може да се изследват с различни феномени. Ще вземеш някакъв пример, който е нали, леко по-слаб и е малко спорен, но като го доведеш до абсурд, нали, може да видиш нали, къде са границите на твоите аргументи. Което е доста полезно. Но Това, което а, нали, аз ще се опитам да видоизменя малко, е, че нещото, което освен... Ам, освен намерението да се подхожда нали, с истина, нали, това, което е за тебе, не, в мисъл, без да лъжеш, нали, се опиташ да, да, да бъдеш честен нали, към, към човека, с който диалогизираш, нали. да. съответно а, има още няколко характеристики, които според мен са доста важни. Другото е да е бъдеш директен. Мисля, за серия от нещата, нали, можеш да заобикаляш теми, можеш, нали, мисля, можеш да си позволиш да, да конструираш някакъв наратив, нали, с който нали, да, да, да направиш разговора малко по-интересен и прочее. Но, например, аз относително рядко си позволявам да, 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 не съм директен с нещо. Аз обикновено ти го казвам директно, когато нещо не съм съгласен, казвам, не съм съгласен. И тук според мен това, това нали, са нещата, за които трябва да говорим. Примерно, имахме някои епизода, където мога да ти подложа където искам да... И ти си ми го правил на мен. Uh -huh. Подлагаш ми някакви неща, където почваш да кажеш Ели, си? и най-накрая ти показвам какъв абсурд си казал. Но аз те водя на там. Uh -huh. Както и ти ме водиш. Не? Е, да. Това, това според мен е... Хлъзгам те. Хлъзгам те, да. Което е забавно. Кое -то, е, кое То е забавно, То е забавно да. защото ли, ти си го подготвил това нещо и, и можеш да си позволиш да. подобно. Но, но това според мен е вреди на един разговор. В смисъл, много е по-полезно в момента, в който се говори за нещо, да, да се говори директно. Защото когато не се говори директно, нали, тогава а, човека от среща добива различна представа за намерението на човека, с който говори. В смисъл, като прецакаш някой, нали, за нещо, той вече почва да внимава. Мисля, той това, което ми казва в момента, защо го казва? Нали? И започва <същ> цялото теория в Майн. Той разгора. казва, че аз. Да, и започваш да се отделяш вече от. Потопеността в разговора. Ми да, от цялото нещо, не нали? вече почваш да си по-обран, по, по -такова и по-малко по даваш фандък. На нали? смисъл, опитваш се да, да се обереш така, че да не те предсакат, защото <същ> не ще се изложи. <същ> става дебат. Да, и, и тогава <същ> вече е по-защитно. И затова да, мисля, че това да. е много опасно нещо. Ами всъщност не винаги може си, както ти каза, някой, който познаваш, някой, на чието граници му знаеш. Нали, все, пак имали сме гости, в които Интересно, забавно директ. е, да. Да, всъщност, имали сме гости, в които аз се опитвам да бъда и ти директен, но знаем си границите. нали. В смисъл, моят човека е да стане, както са правили в някои студия, слава богу, пред при нас no, още да не е да се тръгне. в ами, смисъл, тър, <сълт> за... директен, директен, хубаво, бъдете си директни виждане. но аз няма да продължа, Така, че, така е, трябва да сме открити по-скоро, но не винаги Занага. Нали, може да, да под, подходиш нали, по. А, сега, маевтиката със сигурност не е директна. Нали, тя започва с един дълъг процес mm -hmm. на израждане, който продължава. Така че в този смисъл нали, това, което казваш, е до някъде е обвинение срещу нали, метода на Сократ. А, нали, така или иначе, той е използва mm -hmm. на такова управление на разговора, нали, което в крайна сметка е под негов контрол. Затова Сократ не е, не е най-демократичният начин да водиш разговора. Нали, това, което се предлага. Нали. Неговия диалог е нали, от, от по-силния, така да кажа, този диалог помага на по в този разговор, mm -hmm. но той е заради другия. Нали? Неговата истина, което пак изглежда малко лицемерно, защото нали, това си казахме, че всъщност няма. Неговата истина, хубава, какъв беше смисъл от този разговор? Нали? Все пак аз не съм твоята кошерка тук. Нали? Ние си mm -hmm. говорим нали, не за да израждам нещо, ами да нали, заедно да стигнем до някакво. Така че Сократов метод метод нали, наистина а, не бих казал, че е най-доброто. Нали? Напротив, просто е някакъв контрапункт на, суфисти... на, су... на това, суфизм. което софистите правят. Да. Нали, които а, просто се опитват да те накарат да разбереш нещо което са предварително зададени а, първоначално като проект. Нали, ние сме имали такива случаи, в които когато човек е подготвен да си каже нещо, иска да го каже, много пъти още го имаме. Всеки път го имаме. Ето сега аз си имам тук и си чакам нали, ледъв, който да се плъгна и да си каже каквото имам да Кажи сега. <сък> Но, между другото, много места, места може да видиш тази перифраза на Сократ, който е аз знам, че нищо не знам, нали? Mm. Която е аз знам, че сам нищо не знам. Което е много хубаво, между другото. Mm. Нали, нали, сам Нищо не знам. Ако ние това нещо го знаем, Mm. че сами нищо не знаем, това ще ни помогне в много а, така, политически натоварени дискусии, нали? наистина да постигнем mm. някакъв резултат. Защото ако нали, през всеки път влизам аз с цялата си пълна чаша нали? и всичко знам, нали? защото съм получил, какво значи, какво съм получил, две mm. минути съм ходил в а, фейсбук и в не знам с къде да потърся нещо по тази тема и всичко ми е неясно. На нали? да, нали? е, да. Аз знам, че сам нищо не знам, според мен е доста добра перифраза. А, и всъщност, а, нали, за да може нали, тази заедно в разговора да се случи, са необходими някои неща. Ти каза една от тях, нали? откритост да речем. Другата, имаше още нещо, което беше казал при това, но няма значение, може би ще го повторя. Но първото е равенството. Uh -huh. нали, смисъл, в един разговор, според мен, той трябва да е хоризонтален. Нали, защо, когато влезеш в разговора по такъв начин, че аз съм експерта, Mm -hmm. този разговор вече не е хоризонтален. Mm -hmm. И той, интервю трудно може да стане. Да, той трудно може да стане диалог mm -hmm. нали, в този смисъл. Нали, той става, нали, да, интервю. А в този смисъл равенството, според мен, е ключово за разговора. Нали, колкото и да, къвто и експерт да си по тази тема, нали, ти се пак нали, трябва. Колкото си експерт, нали, тая критично се хубава. Това не означава обаче, че. То нищо не разбира, аз всичко знам. Нали? Не. Mm -hmm. нали, Тоест, експерта трябва да се уважава, но в диалога, ако ние водим диалог, нали? Ние трябва да, да сме равни. Тоест, наистина, нали, това, което искаш да кажеш, ти и аз, това, което иска, казваме го и точка. Включително директно и директно, все тая. Да. Трябва да сме равни. Нали, разговора след това, друго нещо е много важно според мен, наистина, то е въпрос. Ти, ти си човек, който задава при нас. Защото аз на него играя, така повече експерт. Нали, по, много по-рядко да задавам въпроси. Но всъщност разговора без въпроси М. е затлачен. Той, той не може да продължи. <съкъл> разговора. Разговора трябва да се задаваме въпроси. Нали? Затова при нас има някаква игра, разбира се, ние това, При нас е инсценирано. Колкото е колкото естествено се получава, нали? както се казваме, нали? тръгнахме да говорим, но и най-накрая един час по нагоре да нещо, което въобще не сме си имали предвид, на че го говорим. Така че има спонтанност, но все пак да. разговора трябва да се управлява през въпроси. Така че а, тук а, Сократ вкарва иронията. Другото нещо, което е, две още ще добавя. Нали? Той трябва да, да, има толерантност. Освен равенство нали? <съкл> и въпроси, той не мога да има табу ако има табу, ние трябва да се разберем за него. Нали, смисъл, защо го правим? Съгласни ли mm -hmm. сме в рамките mm -hmm. на неравенството и така нататък? може и предварително и проче. Но ако нямаш толерантност, това не е разговор. Нали, смисъл, ако идваш тук някой да го слуша просто и да държат някой да не го набиеш. Е, сега е, и почвам аз да говоря. това няма, няма да стигне до никъде. И другото, което си говорихме за това, тук просто го обобщавам, че разговора няма край. Mm -hmm. В този му формат. На дискусия, на, на, mm. на разговор, който е в дълбочина разговор, mm, а не mm. разговор към упрена цел. И затова нашите подкасти нямат така. За което е факт, нали? За съжаление на нашите слушатели и зрители. Факт. Аз тук, ако искаш, пък мога да една моя точка, която. особено като. като говорим за, за неща, които са. Не, които биха позволили дебат. Нали, в смисъл нещо, по което имаме противопоставяне. Нали? Имали сме доста такива. Е. А, съответно нещо, което позволява дебат, а, много често е свързано с нести, различните места, от които аз и ти идваме или съответно, който и друг да говори. Нали, в смисъл аз ти казвам нещо и съответно ти прочиташ нещо в това, което аз ти казвам по един начин. Аз мога да имам нещо съвсем друго предвид. По същия начин аз към тебе. Не. Ти казваш нещо. Нали? И, и тук е много важно да сме сигурни какво другия казва. Защото да. а, нали, в момента, в който почваш да го диалогизираш това нещо, вие просто да се отделяте от изцяло естеството на разговора. Тоест, тук трябва да се влезе в някакво разбиране. за мен това ми е... А, на мен е пък любими ми прием за това е да се опитам просто аз да го кажа. Мисля, ти ми казваш нещо. Перефразираш. И аз опитам да го перефразирам. Пак мога да го видоизменя. Ясно да, е, сега. че не нали, мога да го видоизменя, така че да го направя да го смея или да го направя Но, нали, бе, някакво крайно и така да нататък. Да. Нататък, да? да. Но, но ако аз не се опитам да го вербализирам, а само го приема, особено за някакви неща, които нали, съм нали, тежко насъгласен, нали, има шанса просто да говорим за различни неща. И мен много ми харесва този метод. Мисля, то е... А, доста, доста хора го правят като типе. Ти имаш някакъв аргумент, който нали, поставяш. Аз трябва да мога да поставя същия аргумент, само че с някаква допълнителна аргументация през моят контекст. Това не го правим достатъчно често между живота с теб, но е много добро. В смисъл, то е... А, нали, а... Обратното на Строумен, не, не, не ти правя някакво чучело от аргумента, така че кажеш, а, не, да, гли, това кол колко смотъл на аргумента, това обратното, опитвам се да взема да най-добрата версия на твой аргумент и съответно тогава да говорим за нея, Смисъл, аз и по същия начин ти не можеш да, да го рефлектираш, защото а, през това нещо идва пък някакво разбиране на какво човека от ще иска да ми каже. Нали? Ако ние успеем да си разменим тези неща, ако ти можеш да вземеш моят аргумент или аз захвана твоя и да си добавяме нашия контекст, защото наистина ние имаме различен контекст, нали? а, това позволява за по-бързо да стигме до, до, до някаква оп обща точка, която да е интересна за изследване. Защото нали? тогава може да видиме къде е точно противопоставянето, къде е точно нещо, с което не сме съгласни. Това може да води вече към съвсем различни разговори, както се е случило mm -hmm. неведнъж. Не нали? може да се окаже, че това е всъщност производно на като цяло. Нали? Детерминизъм, мини каквото и да е. Смисъл, някаква ключова философска концепция, където няма да го разрешим конкретно с това разговор. Нали? Но вече сме наясно откъде идва mm -hmm. цялото нещо. И то на нас Даже на последните случаи, все по-често, където сме е да, то това е за това е, и то... <laughs> Няма колко <ключ. laughs> е, <laughs> да, <laughs> да, Говори са, да. Го. А, Ами да, да всъщност а, на, това е нещо също според мен е много характерно на, на нашите разговори и по принцип на, на хубавите разговори, поне така се мисля аз, е, че те наистина са непредвидими. Ре, реално колкото и къвто и сценарии да имаш, нали, реално не е ясно къде ще отведат. Да, понякога могат да отведат до нещо, което е познато и да кажеш, а това сме го говори, а чака се върнем на някъде. Но някога могат да заведат някъде, където нали, страната на чудесата, буквално. И нали, диалог mm. посредством езика. Нали, посредством езика ние нали, не трябва да се разберем посредством езика. Mm. Тоест, наистина, това перифразиране, аз съм напълно съгласен, че това е, би било много. А, хубава техника, стига да не се превърне в някаква кражба на а, точно това, защото според мен, чували сме го и друг път, че човек обикновено говори почти винаги сам със себе си. А, когато се опита да преразкаже нещо, което някой друг е казал, може би по-скоро казва нещо различно. Тази скептичност към възможността да се разберем е характерна нали? mm. за това дали наистина се разбираме. Сега мога да влеза в тая роля и да защитавам тая теза, не го искам, но така или иначе е възможно да твърдим, mm. че всъщност това е една иллюзия. Да не, че mm. изобщо се разбираме. Да не, просто да. стискаме се ръцете на базата на някакви компромиси и казваме, да, бе, това имах предвид. Ама може да имаме вида, да. Да, ама кой имах предвид? Ай, да, да вървим напред. Да няма време. Смисъл, не ми се занимава. Или пък ако тръгна пак, още по-зле по ще стане, като плащи пясъци да на това неразбиране. Колкото повече тъпчем, ние сме го имали. Това е игра. Да. да. тръгнем това е да тежко, си тежко, говорим, ма, да. И не можем да излезем. И с това трябва да излезем. Hmm. Просто трябва да излезем. Ма, ето тук. Аз не знам. В смисъл, примерно, ние примерно с теб имаме едно ограничение, uh. което горе-долу сме си го сетнали на база на чисто уважение за слушателя, за голяма степен. В смисъл, <inaudible> а, <inaudible> <чето> поте, да. <inaudible> каквото и си говорим, аз съм си говорил с доста хора, които са слушали нашия епизод. Най-неслушаемите неща за тях е в момента, в който ние се опитваме, нали, очевидно не, не, се намираме някъде като разговор и се опитваме да, да си изчистиме някаква дефиниция, опитваме се да стигме до, до, до да, да, си разберем аргументите и така нататък. И, и почваме да се повтаряме. И, и почваме да се повтаряме, защото не можем да, да, да се да излечем. Да. да. И съответно те имаш наистина два изхода. Единия е просто да кажем, окей, дай, дай го това дай, дай по-нататък. По да. Обаче, истината е, че а, може би този тип разговори единствен начин е да прогресирате, просто е минеш през това блато в положение на безкрайно количество мъки и съответно по някое време да, се <си> да избягаш. Мъченика. Велико мъченик. Ами не, защото, не, понякога по тия диалози са тегави. И тегави се просто, защото човек може да е изморен, да. или съответно самия разговор просто да изтощаваш, или съответно да. Нали, човек по някаква реагира пък много емоционално на някакви разговори. Измисъл, защото тя темата може да е абстрактна и mm. и но обаче, примерно, той да се чувства в някакъв смисъл, без дори с познати. Не може да се чувства просто дискомфортно, просто да не да му е кофти да, да дали, влага, може да е. Може да е, да, може, но може да е от самата тема. самата тема също може да му бърка просто в здравето. Просто нали, има някаква неща, които ние нали, волеви контрол, на mm. начин по който ни кара да се Чувстваме някакви такива неща. Тоест, ам, може да е необходимо просто много по-голям разговор, а ние също имаме рамка. Е, ние в сметка. Може да кота... се караме тук 30 минути. А, не, то 30 минути сме се Прави карали. Сме? Ние не можем да караме 3 часа. Нали? То това е... Е, последък, мисля, че се сдържаме тук. 30 не сме стигали. Така е, да, но може би а, част от подобряването на някои от разговорите, пи, които водим, просто изискват много по-голям разговор, отколкото може да си позволим. Ами виж, аз как, как, искам и се да споделя този оптимизъм твой, защото го възприемам по-скоро като оптимизъм, че просто трябва да си изстрадаме най-накрая. Нали, не, аз разгора. нямам идея, но, но, не сме го Обаче, пробвали това. Ами, аз съм женен човек. Пробвал съм. <laughs> <laughs> Смисъл, опитвал съм се да говоря. А, и, в разговорите винаги са корабокружирали. <laughs> просто чисто усилия. <laughs> по го си го нали, смесим. реално, наистина, това, което ти предлагаш, да ли, дай му време нали, на това буксуване и то ще излезе от канавката, ми не работи, човек. <laughs> не знам. Може нещо, аз да съм проблема, наистина, или нещо... Не, не, може някои, някои Но... разговори, може да са абсолютна катастрофа. Ами... Ай... А, аз това повечето разговори, които... Е, 10 минути са катастрофа, иначе и значи останалите 3 часа <laughs> ще са катастрофа. Така се мисля аз. Разбираш, смисъл наистина е по добре да, да ги приключиш колкото се може по-бързо. Пък има хора, нали, възрастни, които са а, имали брак, нали, 40, 50, 70 години, които просто спрат да си говорят. <laughs> Какво да говореш? Там, където не се разбираме, не се разбираме, там, където се разбираме, се разбираме. Точка. Ама, ето второ. Втарва... И така песимистично, нали, Мат... неприятно да изглежда. Ето това, примерно, какво, това надежда ти дава, особено за тегави разговори, защото немалко от разговорите, които е сложно да не корабокрушираш в първите 10 минути, са също и някакви именно политически, именно социални, именно въпрос на някакви морални устои и така нататък, нали, където може да имаш фундаментално неразбиране от две страни. И съответно, те, не е ли това нещо, което в крайна сметка довежда до дебат, където няма заявка mm. за чуване, защото нали, те очевидно, очевидно, са в тия пясъци и, и тия пясъци са там завинаги. И ние в момента с теб е това, което казваме, че ако ние сме готови да подемеме нали, там това геройство, стоиме да си говориме на една маса, нали, да се изтърпиме нали, 3-4-5 часа, докато, докато, не излезем от тази стая нали, с, с нещо, къде сме се приближили, каква е какъв е потенциала хора да се разбират за неща, които са с много по-общ. А, да, Това е много важен въпрос и, и аз ми се струва, че едно от възможните съгласия е това, че не сме съгласни. Uh -huh. Тоест, нали, ние спокойно можем да живеем за много неща, без да сме съгласни. Нали, може би има неща, за които yeah. трябва да, да сме съгласни, но имам страшно много неща, по които. Супер е, че можем да не сме съгласни. Mm -hmm. И ние можем спокойно нали, на базата на някакви Съгласна 10 минути съм. да решим, че в крайна сметка, е, дай да сме съгласни, че няма сме съгласни и дари да ги да, да. да. това е Окей, okay, нали, смисъл, да. много, много по-изи, отколкото, нали, дай сега тук до, до последно трябва да се разберем. Ми, няма да се разберем. Супер, дай да спим пием тук. Водата, сигурно нещо друго по -прият. нали, Има такива много теми. Да, Тоест да. е един от вариантите е този. Нали, просто съгласни сме, че няма да се разберем. Да, нещо друго. Но, но трябва да виждаме, това не трябва да иземва цялата ни реалност обща mm -hmm. и да кажем, че тъй като в момента ти си за, аз съм против да речем войната някъде, да ни, крайни ние не можем да си говорим mm -hmm. за нищо друго и само mm -hmm. за това. Видим ли са първата рада, трябва да решим този проблем и след това ще си говорим, mm -hmm. примерно, за мача, за новините, за бомбите в училищата и всякакви други теми. Не можем да видалите тази тема първо. Това очевидно не е продуктивно, нали? mm -hmm. защото това ще разруши mm -hmm. много други връзки, които имаме. Ние, много други теми, за които можем да си говорим и да е приятно и на нас, и на ме слушатели или на присъстваш. Така че за мен е това е много важен изход. Просто да, да кажем, че по това няма да се разберем. Но, но това не е драма. Нали? Mm. Трябва да се връща в някаква драма. Нали? Че край не е вече този човек. И да се превръща в морално решение. Аз този човек вече не искам го познавам. Той ми е приятел. Ни, край. За мен не, е не съществува. Нали? В е такъв. Нали? Такова игнориране на другия, защото едва, не е по тази тема, не можем да се разберем. Нали? Ето, 4 месеца с един и не можахме да се разберем. Това да, да. го имам, между. За? Аз мисля, не аз към хора, но а, защото просто а, съм излишно социален поради някаква причина и, и си говоря с доста хора за, за всеки различни теми. Както си говоря с тебе, <към> просто очевидно в много по-малък скел, нали, ми се налага просто да си повдигам теми с колеги, с приятели, с познати и така нататък За щастие не пиша вече в интернет отдавна, което, което бих казал, че е най-качеството нещо, което нали, съм направил с, с, с времето си. <laughs> да, То, anyway, да. А, и има хора, които се сърдят. Случва се, примерно, говорим с нещо, което нали, аз мога да поставя нещо. Мога да поставя остро, мога да поставя поставя нали, с аргументация, мога да кажа... Нали, серия приеми мога да, да подам за нещо. Някои хора просто в рамките на нещо подобно могат директно... Те могат да се обидат от две минути разговор. За винаги. За винаги. За винаги. Което е много интересно, защото е... Мисля, Тоест, то е свързано и с, с, времето отново, че нали, изведнъж това толкова не си готов да отдариш още малко време, поне да поне да го проговориш или поне да кажеш нали, това, което ти каза, нали, се гри, са, гри дай, да си... Има други Имаме, качества качествени да, неща в рамките да, на нашата... Да, примерно. Да. дай нали, да ходим децата да ги изведем навън. Но то е такова черно-бяло, нали, очевидно. Ти си този. Ти си този, с който аз не се разбрах и съответно е. <свят> да, за мен това е така как да кажа. въпрос на култура, нали, ние някакси медиите и всички на, на така, всичко се превръща в въпрос на морал, разбира на, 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 на въпрос на ценности. Значи, той човек аз не мога да говоря с него, след като той, нали, има такава позиция по този въпрос. Това означава, че ние сме от различни вселени, как да кажа, преекспониране на разликата и нейното генерализиране mm. на, на, на етическо равнище, не? превръщането и в морално значима, не е просто въпрос на идентичност, ами не, той не е добър човек, той mm -hmm. не е добра компания, ако щеш. За това, че той, той мисли по no. този начин, да. Тъй, смисля, аз го дисквалифицирам като някакъв релевантен друг, нали, в който mm. мога да, да допусна в своето социално пространство и в моята семантична крепост. Нали. Аз, това са балоните, които образуваме. Нали, mm. Просто ги махаме. Неща има това. Искам достатъчно други работи на главата. И реално нали, тази дисквалифици... дис... дисквалификация на реалността нали, на базата на такива конкретни, води до партикурализиране на социалните кака, контакти. Нали. Вече, нали, защо се получават балони? Точно защото за това. Защото ние намираме нещо, за което да се скараме и след това не си yeah. По всички други теми. намираме точки за разделение. Да, и, и, и това нещо нали, наистина не разпръсква. Нали, как М -м. са това общество мнозинства? Те, те са динамични. М -м. Не е необходимо нали, едно и също мнозинство да решава всички въпроси. Тоест да. .е, .е, по различни въпроси, влизаме в различни мнозинства. И М -м. няма никакъв проблем да ги акумулираме в крайна сметка. Те са динамични, но са постижими. Това е един вариант. Другият вариант нали, има теми, обаче, за които не можем просто да, да кажем. Ами. Не сме съгласни. Нали? Mm -hmm. нали, тогава влизаме два варианта, според мен има тук в този втори вариант, два подварианта и не влизаме в демократичен режим, Тоест .е. трябва да гласуваме, защото mm -hmm. това е положението. Нали, трябва да се информираме доколкото може, тук може да има дебати, може да има дискусии, там където това е позвол... се позволява с хора, които mm -hmm. не са наясно с нали, позицията си, Тоест .е. не са казали йок, аз съм за, аз съм против. Нали? а, uh, нали, възможно е, но в крайна сметка наистина трябва по формата на дебат. В крайна сметка mm. се реши с демократични инструменти. Нали? Каквото казвам на това е положение. Но има и някои неща, които мнозинството не може да реши. Примерно аз искам да убия всички. Mm. А, кои? Над 80 години, нали, да речем, защото са голяма тежест. Нали? И сега мнозинството може да реши такъв въпрос. Ми не може да реши такъв въпрос. Или ако го реши, то не че не може. в една демокрация, ще може да го реши, ако не е правова държава. Но какво ще правим тогава? Нали, и тогава идва най-трудната ситуация вече. Това е под вариант на варианта, в който няма как да не, да не постигнем някакво съгласие на мнозинството говоря. Не за единомислие. Uh -huh. това е абсурдно. Единомислие, ако го получиш, значи това е някакъв. Не знаеш, когато всички мислят еднакво, никой не мисли достатъчно. Нали, това е абсурдно. Нали, в смисъл да имаме единомислие по всички въпроси, това е непродуктивно, тотално невярно нали? и е очевидно нали? нереално. Uh -huh. Нали, В смисъл това нещо няма как. Но трябва да има мнозинства. Това е постижимото. Second без. Нали? смисъл това е нещо, което можем да работим. И сега в най, в най ситуация в тази трудната ситуация, която все пак трябва да се размисли, според мен трябва да е през, през рефрейминг по някакъв начин. И през, през някакви форми на заедност, които могат да ни позволят това нещо да го прекалибрираме. Mm. Тоест, сега ние спорим за Украина, да речем. Да Вече сме такава степен, или пък за а, вакцините. Но има, mm. може би има някакви по-важни неща в контекста, на които може да прекалибрираме. Това. Какво означава това? Много конкретно е, да речем, може би имаме и деца, които са болни. Hmm. За които се грижим. Добре, единия няма да ги ваксенира, другия. Но ще се грижим заедно за тези деца. Ако двамата се разброят, ще се грижим заедно в едни и същи заведения. По някакъв начин да споделим тази среда и в тази нали, обща реалност, в която ние преживяваме заедно проблема, в който единия приема едно решение, в другия е друго решение, е възможно. Е възможно, защото единствено според мен е през преживявания, а не през диалог. Може да се промени в някой случай mm -hmm. тази позиция. Не може да обърнеш човека. Не нали? смисъл, това е невъзможно. Както, как са, как свят, апостол Павел? Нали? Как той, бил, той гонил християните? И изведнъж mm -hmm. нещо се случва и става светец. Нали? смисъл, става човек, който разпространява къде ли не, християнство? Как става това преобръщане? Еми, не става с дебат. Mm -hmm. нали? Той не е седнал да дебатира с някой християнски проповедник и он е го убил. ей, вярно бе! Не, бе, то, истината е, че през преживяване е много по-лесно да градиш заедност, смисъл, особено през, през такива крайни преживявания, неща, които са криза. Нали, през... то, това го виждаш, пиам в следствие на бедствия и проче, нали, те общностите се формират практически. Смисъл, хора, които не са се познавали, когато от някоя е в беда, mm. то, това може би най-положителното нещо. Ли, при хората, което. Не, аз субективно го наблюдавам се, не, не твърдя че така работи навсякъде или нещо такова, но това, което аз виждам е, че когато наистина яйцето опряло до нали, тогава по-скоро показваме нали, някаква заявка за заедност. И примерно, дали ще е война и прочее. това е сега в Украина, това го виждаме до някаква степен. Само видиме, че идентичността на хората, които са на територията на Украина, са в момента е много по-хомогенна, те имат много по-имаш нали, не, нещо, враг. имаш има нещо общо, което вас ще ги събира. Някаква криза, някакъв враг и така нататък. И това е през преживяване. Те не са седнали нали, на, на серия дискусии, след това дебати, което да ги е убедило okay. в това, че трябва да бъдат по-заедно и така нататък. Така че съм съгласен, само, че е това, което ти описа, примерно, а, да, през сходствата и съответно съгласието, че ще преживяваме неща заедно, нали, а, да, да се справяме с неща, тук според мен а, това нещо не е достатъчно. Мисля, то, е, то би било достатъчно, ако то ни позволява все пак да водиме след това тия дискусии, да, да, да сме склонни след това да участваме в дискусии. Мисля, mm -hmm. ако. Иначе, иначе да. няма, няма интелектуалната е част. Виж, аз, аз, мен това ме притеснява, че иначе не е осмислен. иначе, ако само фащаме и действаме, ако, ако живота ни беше постоянна аларма, нали, където нали, падат бомби или съответно е наводнение, се, утре нали, идват птиците, убийци и така нататък, да, бе, със сигурност ще има, има сплотяващ ефект. Обаче, в крайна сметка, трябва да има и осмислящата част, защото иначе нали, сме само реакционери. Нали, Ние само а, реагираме на база на външни стимули, а не е свързано с нещо, което сме осмислили. Само правим кост benefit анализ, защото е много по-смислено да, да, да се бориме като общност, защото това става оче извадно в криза. Ама извън криза, според мен, е важно за, за душичката също се, ще се смисъл. Да, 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 разбирам те. Ти искаш все пак да има някакво споделяне, някакво общуване, в което да се. Да се Той е потенциал на заедността, която да. съществува, да се реализира. Не, М -м. не просто да сме заедно. М -м. Но според мен това е напълно достатъчно, честно казано. Аз смятам, че заедността в ежедневието, нали, което показва, нали, примерно в Османската империя, нали, където са живеели mm. всякакви хора, нали, просто са един друг. Да, имало и е някакви иерархии, да, имало и е някакви различия и така mm. нататък, но имало ред и тези хора няма да се избият. Нали. В смисъл, за да се избият, трябва да влезе някакъв друг наратив. Някаква националната идея mm. или пък нещо друго, религиозна война, чихат и така нататък. Трябва да вкараш някакъв голям разговор, който някой да го вкара и да го управлява. Нали, точно да изроди Да из рода. Нали, така да се каже. Случай наистина не да, а, да акушираме, да изроди, да изроди цялата тая заедност. За мен ежедневието е много силно. Значи достатъчно е да оставиш ние хора да живеят няколко, но ние нямаме време. Медиите ни не остават. Те ни тъпчат mm. нали, с най-различни такива конфронтиращи ни наративи. И ние се фащаме, защото те минават през такива базисни нали, емоции, като гняв, като а, без всякакви неща, страх и проче. И поради тази причина, за които сме си говорили и в нашия подкаст. Но а, идеята ми е, че ако оставиш спокойното ежедневие, да бъде факт, определено време. И те хора просто живеят да си ходят вода, да взимат а, нали, както едно време сежава, малко изглежда романтично, даже в някаква степен това, което казвам, но е факт. Нали, че го мисля. А, а, реално ако ги оставиш да живеят и заедно да, да се справят с проблемите си, ежедневните говоря, не е, някакви mm. висши проблеми, нали, които имат. Ежедневните проблеми. Това създава заедност, която в един момент. Реализира сама своя потенциал. Те в един момент ще стигнат до това сега, дори да не говорят за него, че няма нужда да се избият сега, защото един е бил християнин, другия е мусумани. Това ще се случи от само себе си. Тоест диалогът тогава, когато е невъзможен, не е нужно да бъде натрапен. Неговия mm. ефект може да бъде постигнат просто с задния, общия и да, жизнен свят. Съм. Просто да живеят заедно известно време. Не, съгласен съм. Мирно. Единствено нещо, което казвам, че за мен е недостатъчно. И... Не, не за. Иначе, да. Това, което казваш е така, ако етажна собственост работеше, на не... Това ще да е друг свят. Да. Това ще е рая. Рая е място, където етажната собственост работи. <свяр> <свяр> Една дефиниция за рая. Имам едно друго нещо, което искам само да ти повдигна, което нали, според мен е, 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 е Отново основна функция, ако искаш да участваш изобщо в някакъв разговор, някаква дискусия, е, което пак сме го имали с теб като, като разговор, че нали, е, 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 не винаги ни се получава по правилен начин и така нататък, а то е именно за интереса. Нали, Тук ти за да участваш в една дискусия, ти трябва да имаш конкретен интерес mm. и любопитство mm. в нещото, което ще е, откриете заедно, в нещо, което човека да. ще ти каже, нали, за, за да се получи и това да е А, И това според мен е много ключово, защото нали, аз съм участвал в една броя дискусии, което която ми е интересно това нещо. И то е, мисля, мога да си па, гледам в в телефона и просто не, не, мисъл, на, на места, където... Нали, не Супи. се изисква внимание, нали, то е най-лесното нещо просто да не участваш. И то е с причина, защото ти не искаш да участваш в цялото no. това нещо. То просто те съсипва. Нали, участвал съм и в. Нали, прави сме и с теб епизоди, където no. просто не съм имал същия интерес. Или просто в рамките на разговор просто не мога. И то някакси нивото на активност на мен, на мен нали, като участник в това нещо, е, е никакво. То, то, е без, то не мога да кажем, че е задължително лекция или интервю, то просто нали, другия участник е, е гном в това нещо. Нали, то просто той няма, няма причина да присъства в това нещо. И според мен това също е много накачествен вид дискусия. Нали, в смисъл, ако човека няма интерес, е ми по да не я прави. Абсолютно. Просто излез от това нещо. Абсолютно. Точно да. това е нещо, за което ти казах, че когато диалогът не работи, той може да работи и точно заради това, защото другия просто няма интерес от него. Mm. Не трябва да го натрапваме. В смисъл, това е част от свободата, нали, така която е, да. е, нали, базата е на равнопоставеността. Каква е равнопоставеността не в един диалог, ако един е участва на сила в него? Не mm. Но очевидно това е някакъв монолог, който му е натрапен, той трябва да слуша. Mm. отгоре надолу, най-вероятно. Mm. вектор е надолу към него. Така че, нали, аз продължавам да смятам, че диалога не е Цена. Нали, смисъл, не можем да решим всички проблеми, които имаме mm. с диалог, но част от най-важните може да решим, като просто живеем мирно заедно. Не случайно те, нали, мис България, мис свят, така нататък, основното нещо, за което се борят е мир. <laughs> колкото колкото да изглежда това клише смешно и така нататък. според мен това е нещо, което единствено може да замени диалога в момента, в който той не работи. Нали, просто просто... Мистър Бокс Нихилин, Стоян Ставро. Мир не. да има. Настина, м -а, не става въпрос мир като компромис. Нали? Нали? Той, що иска да трепи тук, мир само да има, каквото иска да прави. Не, не, не говоря за това. По-скоро имам предвид нали? наистина това преживяване, за което заедно ти каза. Мога, като не искаш да дебат, ми дава да правим нещо друго, глеме филм или макар че гледаме филм не е някаква форма на заедност, но играем нещо или просто разхождаме нещо, друго правим. Нали? Аз това предпочитам да преформатирам диалог, когато не работи, вместо да изпадна в плаващите му пясъци, защото реално виждам, че, нали. Там ще се изтормозим. Най-накрая hmm. най ще, ще изгубим огромен потенциал, който иначе можем да вкараме в нещо друго. И, и, това може да се отрази и за в бъдеще. много е важно преди един диалог, особено както продължава при нас, да можем да си изпразнем съзнанието. Нали? Примерно, път аз победих, ти сега ще победиш, нали? сега, аз ти имам едно на е да такива съзнанието, там направи един, на една yeah. промяна в заглавието, а, о, oh майко, сега ще видиш или пък ти кое искаш да направиш там. И всякакви такива нали, сметки, които минават от един на разговор сметки, в друг да. разговор. Да. да, да, и, да а всъщност трябва да се нулират нали, тези неща, е, да. аз не може да е начисто. И, yeah. и не просто да е начисто, ами да е наприятно. Нали. Тоест, а, и, и, за това, а, Разговора трябва да отстъпи. Както казва Витгенштайн, трябва да знаем кога. За има неща, за които mm. трябва да мълчим. Друг път сме оговорили това нещо. И наистина, това не е цензура, а това всъщност е познаване на границите на диалога. Та, И това е сега, много важно. Да, изключително важно. Макар, че нали, ето аз тук имам ето, още един такъв а, адженда, Нещо, което искам да кажа, но ние не говорихме за такъв най Красивият най-важният философ на диалога. Има специална философия на Валентин диалога. Каренов. И това не е не, Мартин Бубер. Мартин Бубер. И не, той, той между другото, е автор на, на, това, че да съществуваш означава да бъдеш апострофиран. Но няма да цитирам, има го и на Аз и ти, една книга, която има на български на приведен заедно с още няколко него произне. Може да се намери, всеки може да е прочете, но най-важната му теза каква е? От мен е много хубаво, красиво е това, което казва, а, че всъщност няма аз монада, като ладница, на който или пък. Както mm. и да е. Хора, които смятат, че ние сме затворени всъщност и край. Нали, всичко идва от мене. И нали, другите са някакви повърхности, в които в най-добрия случай мога да се огледам и mm. прочее. Всъщност, аз винаги е част от някакво взаимодействие с ти. Той даже mm. говори за вроденото ти. Нали, там има и роля на Бога, защото все пак той е човек, който е религиозен. Нали, през юдаизма, разбира се, не толкова през християнство, но така или иначе. Бог има голямо значение за неговата философия, но аз това до някаква степен ще го съкрата. Исках само да кажа, че всъщност аз е невъзможен без ти. И затова той говори за това отношение аз-ти. Всъщност, аз съм, аз само ако имам отношение с ти. Има отношение аз-то, <мълнава> което също е към обектите към mm. света, средата, в която живея. То също е. Аз също съм невъзможен. Какво mm. бих представлявал, ако нямам тази среда? И нали? са тези тива, които ми дават информация за тази среда. Така че аз не може да съществувам без тези две отношения, които са ключови. Но най-важното за аз, защото нали, аз ти е така, фундаменталното, но това, което ни извисява, грубо казано, и ни превръща в това, което сме, е това отношение аз ти. И то mm. винаги е сдвояване. Тоест, в този разговор нали, не може да кажем, абе, Стоян каза това, а пък Любо каза това. В някаква степен този разговор е неделим. Тоест <съща> нали, .е. и мо моето присъствие е неделимо от твоето присъствие. Това е <съща> нали, някаква, може да каже някой идеално. Бубер казва, не, това не е идеал. Това е единствения възможен разговор. <съща> не го приемайте, че това е нещо е, е, непостижимо. Напротив, във всеки разговор това се случва и за това. Нали, а, ти нямаш тези. това дебата на практика е нали, някаква такава оксиморон, такава измислена конструкция. Как е възможно да дебатираме при условие, че за е невъзможно без против? Нали, аз, ако нямам срещу, да си против, аз те на, на, на практика... Не знам какво да кажа. Нали, реално, дебата показва, нали, че не може да има победител в дебат. Нали, не може да разделиш едно дете и да каже, победи лявото ти полукалбо, дясното да умре. Нали, ми то, аз, съм, аз съм един човек. Нали. Реално на практика дебата в този смисъл, в който нали, се разбира разговора, като неделим между аз и ти взаимодей То не е само разговор, не е само диалога, но наистина има специално направление в философията 2021 век, което се занимава с диалога. Нали. Това, ние не влязахме в него подробно. Има много автори затова. Бях ги подготвил, но няма смисъл, нали, защото това нещо, което може да се прочете, пък и реших да съм освободен от адженда. Нали. Така, до някъде, до някъде. Нали, защото ние имаме се пак и ангажмент за някакво съдържание. Иначе ние можем да се лафим и много повече подкаст ти го правят непрекъснато това нещо, но аз някакси не смятам, че един диалог, който да. е просто лафене, е, е достатъчно. Може би аз съм нещо изперкал и нещо да. при мен е щупено, но трябва да има някакво съдържание. Да. И затова имаме Не Джей, е само но... до естетика, да. да. И затова нали, някакси ние ги скипваме, но поне Мартин а, Бубера не трябва да споменем действително като водеща фигура. Левина също е много силен тук. А, има доста евреи, някак, които не се включват в този разговор. Но за мен, нали, наистина, това разбиране на, на неделимостта на разговора между аз и ти, mm -hmm. Не е много важно. И тогава наистина няма вече места за противопоставяне. Mm. Това е една иллюзия. Mm. Реално аз не мога да съществувам. Левски е невъзможен без ЦСК. Какво футбол е Да, Дефиницията, дефиницията на, на твоите характеристики зависи от взаимодействието ти с останалите. И междуто тук, нарочно го казвам по този начин, има една нова книга на Карло Ровели, който е, а той е физик, теоретичен физик и светно. Пише е Такива, буквално 100-100 нещо страници е, книжки на различни неща. Имаше певно 10 беседи по физика и така нататък. Uh -huh. Има една нова, за да разбереш защото ти го казвам цялото това нещо. Има една нова, която се казва Heligoland. А, а, той е един остров, който е там в uh -huh. а, близо до Дания, мисля, че се намира. Той е това, което прямо обяснява за квантова физика е, а, нали, знаеш, експеримента, който е за котката, която е едновременно да, и жива, да. и мъртва, нали, но, но той казва, че тя а, или спи, или, буд, или е будна, защото ага, не иска да, да, да говори да. за мъртви котки. Но, примерно той, е, има един много, много приятен прочит, който много съвпада с това, което ти казваш, нали, който е свързан с, нали, добре да има смисъл, сега това там ли е, или не е там, нали, и така нататък. И той каза, ми. Ти като а, отидеш и го наблюдаваш вътре, то. то ще е по конкретен начин там, нали, и пи, он ще спи. И съответно, то тогава има тия характеристики. Когато не го наблюдаваш, той е в тази суперпозиция наистина. Mm. И следно то няма. Тъй като ти на взаимодействие с него, нали, то няма характеристика за тебе. И е нонсенс да кажеш, че а, нали, в момента, въпреки че ти не го наблюдаваш и не взаимодействаш с него, че то спи нали, или че е будно. А съответно, характеристиките и обектите на ни има тези характеристики вследствие само на взаимодействие. Mm. И междуто буквално това, което означава: Ами, знаете къде има порока тук? че той вярва, че съществува суперпозиция. Значи, mm. нали, това е нещо, което не ми харесва в физиката. Нали? Че mm. тя продължава да бъде обективистична. Значи, тя продължава да смята, че има суперпозиция. Каква е тази суперпозиция? Очевидно е някаква суперобективност. не, не, не това, тук по-скоро използва суперпозицията като ние тъй като не взаимодействаме с това нещо, нали, няма как да твърдим неща за това нещо. Ами, добре, окей, тома тогава то, то това не е суперпозиция, защото суперпозицията предполага, че има нещо, което е в суперпозиция. То е някаква суперпозиция. Не, то, това е просто твърде. Мисля, това е терминологията, която се използва. Дели... Защото то до това стигаш. Тоест, нещото, което, нали, а, дървото, той, което той, пада, като няма. Той пояснява, да. нали? Да. Той на база на това, че характеристиката, нали, той се отделя от а, това, че нали, може да имаш един поглед, нали, погледа на Бога, нали, където да може да вижда всичко навсякъде едновременно и така нататък. Нали, той той по-скоро по каза, че и може нещата да не работят по този начин. Може да работи по друг начин, mm. където обектите само да имат някакъв смисъл, нали, когато те си взаимодействат. Да може да кажеш, ето, а, аз в момента нали, а, мога да измеря, че тази чаша нали, стои тук, с тези размери и така нататък. То, ако няма нещо, което да вземе днес, то... Какво за нонсенс е това нещо? Yeah. Та в този да, смисъл. Да, но това е само аз, то отношението. Аз ти е много по-богат. И то, нали, то той е от физика. Е. Слава Богу, че не говори за него. Нали? Да, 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 така е. Но аз ти е много по. И там mm. е диалогът. Не можеш да диалогираш с тази котка. Естествено. И, и ние сме да. съвсем различен тип да, обекти. Защото да. ние в крайна сметка, сме. Субекти сме. Субекти, да. Е, да, Ако гледаш. Гледна точка на физиката. Ние сме обекти, но като го дръпнеш нагоре. е проблема на физиката, че няма субекти. Не е. Да, както и е, да е. То защастя има другите <сък> науки, които боравят с, да. с по-сложните неща. Силата на физиката е в обектите. Така е. Съгласен а... съм с това. Да, да. Докато фил... силата на философията е в субектите. Да. Това е истината. Затова е толкова важно нали, физиците да не са направят на философи и философите не са правят на физици. Макар, че нали, днес, едно време философите са правили на физици, това сме ви говорили. Сега физиците са правят на философи. да се прави и на двете. Защото <зум> нито си нито едното, къща нито другото. Точно така. Аз съм в супер позиция. <зум> <Добре>. <зум> да спрем преди да сме се супер скарали. Ами, <зум> мисля, че Перфектен момент да спрем. Между другото, да водиме диалог за диалога около час и 10 минути, което да, е да. фантастично. Ме хора, вижте, нали, опитваме се нали, да водиме тия разговори с променлива успеваемост от вече бая време и, и, и съответно то, тук да си го изказахме, нали, по какъв начин и аз и Стоян си представяме, което беше притеснително сходно, а, нали, че трябва да водим е, и какви са важните неща. Е, мисто ли да. Т.е. Ако, ако сте си говорили от проекта на няколко стотин часа с някой друг по толкова много теми, шанс е, че може би поне за една тема ще сте съгласни, <laughs> за как трябва да ги водите тия разговори. А, ами, май това беше от нас за днес. Ако имате други идеи, как може да захождаме други разговори, може да ни ги пуснете. билото във Facebook, RACIOBG или съответно на info.RACIOBG. Благодаря, че бяхте с нас и до следващия път.